Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, че може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Мале човек, на тази карта никога не сме играли. Това е карта от Междузвездни войни, май! На ми е заредило още и не мога да видя картата. А, да се, не забрави точките ми. Какво? Точки? Дължиш ми точки, обеща ми. Кога съм казал обещавам? Намекна го. Има разлика от намекване и обещание. Даде си думата, защото ти каза, че ще го направиш. О, харев лес, изтрябвали са ми тия точки, ревло. А, така. Аз предлагам да сме командири на машината. Ай, точките си чакам. Айде! Чакай, ма нали знаеш, че педото може да е вътре в машината. Има асансьор, дали работи? Хо, работи! Давай нагоре! Къде е? В машината ли? Мале! Той ми изкара къла дебелия. В машината ли? Да, съм в машината. Ела на последния етаж, там ще извършим сделката. Брат, къде видя стълби, къде видя асансьор? О, боже. Така, да, е в Star Wars деде имаше такива асансьори. Човек, аз съм точно където се управлява самата машина. Ела тук и тук ще получиш точките. Има един подарък за теб, освен точките. Това ти ли си? Да. Газолин! Айде, взимай животно. Ух, майко! Така, повече точки няма да получиш в близко бъдеще, да си знаеш. Монстър е! Монстър е тук, можем да се бъгнем без педото да идва. Къде си, къде си? Малко по-надолу. При ни столчета. Това ли си ти? Да. Фната, пробиваш. Пробиваш ме с някакво момиче. Абе брат, пусни ме вътре, бе. Няма. Оба. А, омага, това огледало ли е, стреснах се, кво... А, чакай. Не огледало! Това беше друг човек. О, боже. О, боже! Ти се сливаш с обстановката така. Човек, не мога да изляза. А, добре. Чакай, ме, аз искам навън. Ох. Давай да се махам от тук, че перото, ако дойде... Ако педото дойде, ще боли. Той е отвън! Аз съм от тази страна, виж ме. Чакай, ще се сливаш с обстановката, гледай сега. Добре. Перото гони това момиче, скоро ще го убие и стой там. Айде, мъртво е. То дали ще заподозре нещо? Ми, сега ще разберем. Освен ако, ако те посочи и ти види името, ще те види, нали знаеш? Да, но да не го нацели, значи. Идва! Това някой влиза. Гля, бягай! Б***и, съхни! Брате, тази опция с посочването трябва да я махнат. Да, точно към теб погледна. И се затича след това. Айде! Влезе в някаква стая. О, Хагрид! Убий дебелия! Мали! Загина. Ма то големия как го изядаха, бе, то по-дебел от педото. Виж къде се е качил този! Те са двама! А как се качваш там? Не знам. Отивай към машината и зави рязко наляво. А, чот, то свърши. Уху, спечелихме дори без да разбера. Опа. Добре, опа, дай да разберем как да се качим там. Айде. Аз съм сора пред това. Брат! Аааа, заклещи ме! Маре, помощ, натиси нещо! Ох, добре. Бързо нагоре. Тай. Да, лесно се качва. Педото е някъде тук, между другото. Оп! Монстъра загина. Рип монстърче, рип. Аре, обясни ми как се подхлъзнах. Така, здравей, педо. Човек ще ме хване. Мисля, че този удар съседите ми го чух. Не знам какво са чули, но аз оцелях май. Да, yes, жив съм. Аз как си жив, аз те търся. А, ти си... Къде мога да се скрия? Наври се. Чакай, тук какво имам? Тук е съединението между двете вериги. Стой, спри. Напред ходи. Виждаш ли тази дупката тук? Не, нагоре, върни, слез съм до... Има! Роботи!
Артуди тута, някакви от такива. То е свързано. Да. А, охо. А, и тук има хора. Ти аз си чилват тук, не им пука, особено. Ти, я се направи на дрон. На другите. Няма да се върже педото. Я чакай да пробваме. Така, включваме third person. А чакай, то се мърда ли? Мале, човек, ако това ми го нахупиш на главата, не мога аре, да го грабна. Следващия го правим. Следващия турн го... Ще го направим това. Няма как, не можеш да го хванеш. Нищо. А, той човек, не, така не, ако... Не, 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 край, заклещих се. Заклещи се, но няма да те намери. Една минута и 50 секунди ще скучаеш. Брат, помогни ми, моля те, не изоставяй стич. С моята сила, дадена ми от Господ, ти подавам метална ръчичка от черната топка да се хванеш. Виж стикмена, той е жив. Той бяга, той е със синя глава. И има стърчаща ръчка, да го кажем така. От главата. Му стърчи. Много нависоко. Полова пръчка, брат. Полова пръчка. О, полова пръчка! Новия израз за... Моста, искаш алкохол? Не мога да го взема. Брат, тежко искам. Чакай. Добре, къде си? Къде си, къде си, къде си? Отвън съм. Педото ме гони. Аха. Ти го прескочи току-що. Дръж! Моста! Не, не съм. Бе, това не съм аз, бе, аз съм зад нея. А. Това ли си ти? Ето. Да. Вземи бутилката, заповядай. Айде, чао. Брат, за какво ме е тази бутилка? Да пиеш. Какво правиш с това нещо? Не питай. А, виж, имам аз вече топка на главата. Боже, Господи. Виж как ми се мъндра се косата. Да. О, майко ми. Педото ме види, ама и да. Гадна мечонка. А, уна ръчка се дърпала, бе, Боже Господи, Василе, ела тука. Коя ръчка? Ела при... Ела тук. Оооо! Въй, я го гледай, какво прави? Рип монстър. Ох! Брат, усещам как. Утре съседите, ако ме видят, ще кажат, що тряскаш, бе? Я ще ми кажа, ми не знам. Само перото се разкара и отивам. Да, те е повъзя. А, въртележка, това място на въртележка. Васе, запей. Айде запей, бе. Брат, гадна мечка ме преследва. Брат, завих ли му главата? Не. Да, не мислиш, че те гледам, ти си изкучен. Човек, пусна ме точно до педото, но не и аз да бъда педо. Аз съм на зелено или лаво. Игра гадна. Педото падна. Браво, педо. Мале, те са две обаче. Охо, този влиза в дупката. Чакайте да изляза, за да не вземе да изкочи отзад случайно. Монстър, къде си да дойда при теб? На розовото и зеленото. Добре. Добре. Идвам натам, педото беше по средата, го видях току-що. Мали, колко много момичета. Аз имам началник. Аз забравих какво беше командата за танцуване. Педото го видях, видях го. На лилавото и зеленото е. И сега... Завикам аз, всеки момент ще дойде. Сега се движи по зигзага. Ей, той монстър предсказва бъдещето. Кажи като е почти тук. Идва. Браво, монстре! Точен си! Така, слизаме надолу. Това е предимството да си с голяма глава. Педото. Я да видим, ще направи ли скока? Какво искаш, а? Мечунгел. Опа, айде, чао! Хи-хи! Ти ли си измъкна? Да, само аз ти. Димавай от тука. Окей. Къде отиваме? А, ето този ме тролеше миналия път. Изсъхни. Ела пак. Да мина там. Моето информативно зайче подскача.
Той че разглежда. О, спечелихме! Мачкай! О, виж го този! Малка нинча с... Мале, да не ти казвам на какво ми замяза за момент. Ами, нападка. Не, на друго ми заприлича. Информативният заек не вижда ни. Радарът е чист, нали? Чист е за сега. Може и да се е покрил и да не го виждам на радара. Щеше да е яко, ако можехме да се... Радарът ти не работи, брат! Той ме уби през стената, той ме уби през стената, оттах. Оттаха ли казах? By the way, за тепе. Май, айто го. Минах през него! What? Не, на моя екран мина над главата му. На моя през него минах. Коня! Чочо ми даде 3000 точки! Лов за тебе, брато! 5 човека са живи. Има минута и 40. 4-ма! 3-ма! Човек умираме. Слушай, ще ти кажа как да застанеш. Отиди точно на ъгъла. Отивай, напред, леко. Двама! Кликни! Няма да клякам, така ще ме убие твърде лесно. Няма. Трябва да бягам. Ще ти казвам на друга, на края на тунела. Просто наври се в... Знаеш какво ти просто ти казвам. Идва, идва, идва! Бягай, скачай, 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 скачай. Чакай, ще гледам напред. Отивам надолу по джъмпа. Тук е чисто. Отивам нагоре да гледам дали изкача насам. Кажи ми, кажи ми ако дойде на джъмпа. Айде. Чакай, отивам напред да гледам. Зави... А, не, не зизи, не зизи, не зизи, паднал от... Мали! Чи се за втория път на джъмпа. Бързо излизи от тук, бързо излизи. Няма, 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 няма. На 20 секунди, той няма да влезе. И другия пич е тук. Здравей, приятелю. Да, да, да. Може господи. Айде, мачкай! Ей, тръгна зад нас! Та, не, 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 добре. Брат, тичам на високи токчета, знаеш колко ми е трудно в момента? Еми, свали тия токчета. Добре, стой, ще ги сваля, стой. Ела да се качим горе и ще ги сваля. Окей. Okay. Чакам те, айде, ела. Ще ти позволя ти да ми ги свалиш. Изкушаващо. Ела тук. Стой, е, ето така. Ох, чакай къде се заврях. Айде, свалям ти ги. Добре, сваляш ли ми ги? Айде. Опа. А, изненада! Те са два стоичо, Елена. Да. Мале, представяш ли си? Дядо Коледа... И за перото! Елени от стичета. Бягай! Мали! Аз си го прескочих и си останах там. Браво на теб, обаче какво кола не стана само... Това беше порезано. Не забравя да чушките на доста хора. Капаха ми нещо. На семействата! Окей, махам се оттам. Брат, в момента правя 69 с Хагрид. Педо! Мале, моля ти се, небе, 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 защо, защо, защо? Не скачи надолу, бързо! Дай му бе, Шадла Хекс бе, дай му бе. Давам, давам, чакай, че... За теб няма нищо. Абе, аз все пак трябва да си бягам. Те в момента гонят уния на големия джъмп. Супер! Ох, 9 сме живите, 8. Хайде, последни 50 секунди! Заслужавам да спечеля на тази карта. Ай! Ааа, гад мръсна! Изсъхнала! Накрая как ме прецака. Надявам се епизодчето да ви хареса, обаче ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!